Това е невероятно, което виждаме тук, тази прекрасна църква. Само когато бехме по време на хвалението, Бог ми даде да видя нещо, което искам да насърча всички жени тук, на тази зала. Защото една част от вас липсва. Това, което ми показа Бог. И това е вашата половинка. Насърчавам всички жени, които тяхните мъже не са тук на зала или не посещават църквата. Молете се за тях. Молитвата казва направи, ще избави страдалеца. И Свети Дух ми каза, казвам тези млади жени, святи жени. Дори ако мъжът ви не иска да се помоли, да се молите за него, вечерта, когато се спи, отидете кришно, положете му ръка и освобождавайте слово върху него. Амин. Защото ви са около 60-70 жени, ако дойдете вашите мъже, залата няма да не стигне. Алелуя! Стои, че молете се. Молитвата има сила. Молете се за вашите мъже, за вашите внуци. Искам да кажа, че България, тук една прекрасна държава, Бог иска истински ходатай, да може Бог да освободи небето. Амин. Има пророчество още от 79-та година и до сега продължават за България, че в това последно време има съживление да запали цяла България. И ние го вярваме, както казах. И този пророк каза, че 7 пъти каза, че дойде по-силно съживлението от всички европейски страни. Ако в Европа се случват знамени чудеса, то в България се случват 7 пъти, каза, повече, по-силно. Представяте ли се? И ние чакаме това време и го вярваме, както каза пастора. Дойде това прекрасно време за освобождение на нацията. И това, този квартал Солипър да бъде запален от всякия дух. Да решим всеки една окола, всяка една религия, за да може да бъде освежаване върху църквата. И ние го вярваме. Благодаря на Исус, че сме тук тази вечер, тази сутрин. Извинявай, че сутрин там само вечерите служение. Един път в годината имаме сутринта служение. И то за Пасха, за Възкресение Христов. И стои са бъркани. Такава любов Исус ми сложи в сърцето за цялото поколение, особено малото поколение. Толкова много обича Исус. През дни на конференцията, преди да влезеш в залата, имахме хваление от ново поколение с Любано, имахме хваление ново поколение от София, от Лукове, имахме хваление от Казанлък, ново поколение, имахме хваление на Царски звук и имаше още ни хвалители от църквата на пастор Ангел. Искам да ви кажа, че докато влизах в залата, преди да започва хвалението, преди всичко, невероятно присъствие на Духа. И сам когато се болеш наляво, надясно, Исус сам ми казва, кажи, че аз ги обичам. Гледах малото поколение, сърцето ми се изпълваше с любов. Каза, погледни ги с моите очи. Аз ги обичам, каза, с сладостите им, с сладостите им, аз ги чакам, каза, да дойдат при мен. Вау! И аз се радвам, че в тази църква има младо поколение. Знаете ли защо? Може ли да се спрашваш млади, които са от 12 годишна възраст до 30 годишна възраст? Има ли такива млади хора? Има тук, аз вярвам. Алелуя! Я дай слава на Бога сега! Алелуя! Не, не прави, много бързо те сядате. Едва сега сте започнали. Алелуя! И те заслужават наистина да бъдат прославени тази вечер. Алелуя! Господи, аз те моля, Татко Небесен. Това, което, Татко, Ти си определил за всеки един от тук, на това място. Ти, Тате, според Твоята способност да извършиш всичко това, което имаш да извършиш в живота. Господи, Ти си неограничим. Пред Теб няма граница. И аз те моля да излееш Духът си през мен. Може и младите да се справят. Според се младежки. Алелуя. Колко е красив Божия образ на земята. Искам да попитам някой от вас. Някой
виждали Божия образ точно сега? Ако някой види Божия образ, нека ти ни ръката. Има ли такива хора? Няма в мен. Има ли? Кой? Ти ли си, брат? Амен. Затворите очите сега. Алелуя. Боже, сега те моля да отвориш очите да видят твоята образ, колко е красива. Това, което виждам аз, нека те да го видят сега. Това, което виждам аз, при тяхните очи да го видят. Отворите си сега очите. Виждате ли някакъв Божия образ? Искате ли да ви моля да го видите? Искате. Обърнете се наляво и надясно сега. И кажете, че Исус те обича. Той е Божия образ. Ти си Божия образ за земята. Алелуя. Дайте само на Бога. Ти си Божия образ за земята. Алелуя. Ти си Божия образ за земята. Ти си ходиш на Божия слово на земята. Когато те виждат хората, аз не виждам пастора. Виждам Исус с неговото сърце. И виждам образа. Амин. Алелуя. Дайте само на Бога. Алелуя. Алелуя. Божия образ. Вижте, ходиш на Божия слово на земята. Вие си Божия образ на земята. Когато виждат вас, виждат Исус. И тази святост ще докара спасение за народа. Вижте. Всяко е прочел историята за Гецимания. Тук ли сме? Вижте. Исус вървеше. Бил в Гецимания. Отидеше да се моли. Вършеше се и гледаше ученици да спали. И каза, не може ли, каза, поне един час да бдете. Пак се връщаше. Но скрепено и знаеш какво го очаква. Знаеш, че идва кръста. Целият грях на човек ще свали върху него. Твоят грях, моят грях, на комшията, на съседа, на Град Пловдив, на България. Той пак се връщаше. И гледаше ученици да спали. И взима пътя. Вижте. Тогава взе кръста. Към път към Голгота. Вижте колко е красиво. Ходеше към кръста. И дойде времето да застане на кръста. И когато видя, си спомни народа, който казваше, Осанна на Давидова е цар. Когато влезе в слагарницето. Видя учениците, които казваха, Исусе, какво да се случи? Ние си с теб. Великият Петър. Господи, аз няма да се отреча от тебе. Когато дойдеха войниците, той 3 пъти се отрече. Така ли? На кръста и Духът Господен вече се беше оттегнал от него. Той остана сам на кръста. Взима тази болка. Всички го оставиха. Духът Господен, учениците, само един Йоан и Мария. И Мария Магдалена. Народ, който казваше Осана, те казаха, разпи го на кръста. Има народ, който ще каже, слава ли Исус тази сутрин? Слава ли Исус тази сутрин? Алелуя! Алелуя! Слава ли Исус? Слава ли Исус? Алелуя! Кой е прославен? Слава на Исус! Казвам го така, колкото ми сме водили. Исус го направи, нали така? Извървя пътя. Дошло е нашето време да извървим пътя заради Него. Дошло е нашето време да завървим пътя заради Него. Той извървя пътя заради нас, за да спаси. От грешния да ни направи праведни. Амин. От слаби да ни направи силни. От бедни да ни направи богати. Алелуя. В Евангелието на Матея Той е Месията. В Евангелието на Марка Той е чудотворната сила, който може да си всякаква болест. В Евангелието на Лука Той е Божият Син. В Евангелието на Йоанна Той е... Кой е Той? Божият Син. Алелуя. В посланието на апостол Петър Той е канарата. Когато се качиш на тази канара, няма да се разклатиш. В посланието на апостол Павел тях Исусе мой. Да ще изпретеници, Господи, върху тях, Господи. Помазвам инструменти, които ще свирят Боже мой. В името Исусе мой. Гласовете изсвят Боже мой. Исусе мой. Там, където звъкват, Господи. Орете шире, мамандите, масири, мамандо. Алелуя. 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 Бог ми казва така тази сутрин,
Аз съм ти дал, казва, най-добрата част. И това е да бъдеш пред ми, да ме хвалиш, казва, заедно с ангелите. Халелуя. Казва, хвали Господа, казва. Господ ще обнови гласа ти. Казва, когато пееш, казва Исус, ще отваряш небесата. Всяка нечиста сила ще бяга. Защото Исус казва, че в хвалението има сила. Той да помазва с нова сила тази сутрин. Лично твоя татко Исус ти го прави. Приемаш в името на Исус. Алелуя. Господи, благодаря ти с тази млада жена тази сутрин. Алелуя. Господ казва, че има нещо ново за теб. Търся си го много време. Дошло е времето да ти го дам, казва Исус. Чакаш, казва, твоя подарък по дълго време. Дошло е времето да го вземеш тази сутрин. Алелуя, Боже, благодаря за подарък, Господи, за него. Ще изпълна сърцето ви, Господи, своя дух. Благодаря ти, Господи, не шири, мама, не шири, мама. Благодаря ти, Господи, ще обновяваш дух, душа и тяло. Алелуя. О, Господи. Алелуя. Слава Боже, благодаря ти, Господи. Алелуя. Господи, благодаря ти, Господи. Алелуя. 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 Знаеш ли? Казва, може би не го осъзнаваш, казва Исус. Но казва, аз ще оглася, казва, с по-голяма сила, като хвалител, казва. И когато казва, хвалиш, казва, името ми. Дори, казва, началото на дяволите, целият ад ще пее, казва. Казва, бъди уверен, казва това, което ти казва на тази сутрин. Посвети си, казва, на мен изцяло, казва. И ще дойде време, казва, ще се сложи от тясно. Със своите ангели ще хвалиш името ми, казва Исус. Още от сега, казва, от земята, приготви се, казва, за това велико дело. Аз ще казва, ще благодаря. И ще те оглася. О, Господи, благодаря ти, Исус, не деши, баба, не деши. Ново начало. В духа. Отхваление, Исусе, като поклонение, Боже мой. Благодаря ти, Господи, Исусе мой, Исусе мой. Алелуя. Боже, благодаря ти, Господи. Алелуя. Дай ми лице си. Алелуя. Господ казва, че с тези ръце казва, че свириш неща, дори които не разбираш. Дори никога си сила от камост. От тази музика казва, че ще разчупваш, ще отваря небето и ще живее пределите на хвалението, казва. Тези ръце казва, ще бъдат по-масни, казва, да хвалят Исус. И той ще ти казва Исус, че лични авторски мелодии, които да освобождаш по време на хваление. И хора ще танцуват и ще се серяват по време на мелодията. Дяволи ще бягат. И ще отваряш небесата да сключиш благословението тук на това място. Алелуя, Боже, благодаря с тези ръце. Ще ги помазваш, Боже. Благодаря ти, шири, мама, шири. Благодаря ти, Господи, с този мъж. Както съм дал на Давид. Давид казва, че хвалил, свирил и пял на Господа сутрин, обед и вечер. Казва, че това се казва с много помазание, нова сила от небето. Сутрин, обед и вечер, казва, когато се ставиш да пял, когато отвориш гласа си, не спееш, казва. Аз ще освобождавам, казва, дарбите на святи добро от тях. Ще подновявам, казва, живота ти. Всеки ден, казва Исус. Ще видиш, казва, отворено небе.
И аз ще взимам дарбите. И казва, бъди свят, както аз съм свят. Алелуя. Може половините с това само хваление, Исусе мое. Алелуя. Алелуя. Половините за тях. Алелуя. Искам само да ви кажа още нещо. Понякога ние ограничаваме нещата. Защото и аз съм в хваление. Искам да ме насърча с това. Защото го виждам в моя живот. Понякога имаме програми, имаме неща, които смисъл тъчете песен, трябва да спеем и да свърши хваление. Святия Дух ще поднови това нещо. Може би цялото служба само с хваление. И сте виждали такива служения. Цялото служба хваление. Дори пастори, дори повеки са се спирали и хваление служи, и хората се изцеляваха и се сбълка с Божието присъствие. Чак си пълна, може би, една песен. Бог ще го подари това. Ще го видите като движение. Святия Дух ми казва да ви го казва тази сутрин. Ще го видите. Казва, не дейте ограничайте, казва силата на хвалението. Хвалете Господа. Отворете сърцата си. Не само по популище, да знаете кога следва. Бог ще ви дава девиз, песни, които ще освобождават и небето. Тук на квартал Столюбино. И когато вие ще хвалите, ще има някой отвън, който ще чуи това хваление. И ще влезе през полета и тук ще остане. Това е слава на Бога. Алелуя. Бъдете благословени. Алелуя. Боже, благодарим ти. Пасторе, заповядайте, благодарим ти за всичко.